Латать от казахменту. Ей, той е чудър. Много гадно и клезно. Там не мога да се види. Иди предстоян на чадър. Предстоян на чадър. Калата! Кала, стигаше! И какао бе! Какао! Стига кряка! Обърка се! Обърка се човека сега! Ааа, браво! Колко удар! Ай, браво! Ай вътре! Иди малко по-напред сега. Иди малко по-напред, виж 8 номер, самичък. Браво, бе! Алекс, Алекс, когато един иди и тим, един е от тримата, трябва да иди малко напред, бе. Леко! Сред...
Хайде, бе! Ох, какво направихте ви? Дай му, пусти. Пусти я. Давай ли? Тонката тук, бе.
Там на една топка тръгни към тъча, бе. Чечи, какво сня? Илия, бе! Виж къде е линията на засадата. Абе, Реджин е по-напред, как тримата ще стоите тука, бе. Ей, няма нищо. На тях зубе, кала! А, е с бедач от двойно. Бахлов. Алекс, лов, искат.
Абе гледам снимаш много мача. Ето тук, чак не се вижда. Щото гледаш на пълен екран за това. Трябва да си го намалиш. Трябва да го свиш. Като гледаш от телефона за това. Чак някой път терена се вижда, децата не могат се вижда. Ема да, ама щото гледаш на пълен екран, трябва да го свиш. На компютър, на телевизор, иначе се излиза как трябва. Ай, Баков! Ай! Айде, Алекс! Да се влизай! Браво! Браво! Айде, Алекс! Ами, няма интересува да е близко и до топката. Сидят и гледат само. Спот! Арангеле, бе! Браво, Марти! Браво!
висок е. Гори, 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 гори! Тошичка! Браво! Савели! Браво! Браво, Веники, бе! Вратар! Марте! Марте! Али! Браво! Али, Павли! В играта сме събудиха се! В играта сме събудиха се! Браво, Коко! Кала, искам се, досъш малко. Браво! На гърба ти! Браво, бе! Ми не се сеща този понякога път. Седмай го! Удар бе, Коко! Браво! Кала! Тързо, няма сте. Давай, Кал! Бой! Бой, бе! Е, силно, бе! Браво! Да, намери. Марти, бой, Марти! Браво! Браво, Политар! Браво! Ники, давай от тука, бе, Ники! Таркова, вратаря би! Ранга, готов! Как седем прачки, бе? Как други са изрешни, бе? Браво, бе, Ранга! Рано ляга, зега. Рано ляга. Добре, че са дълги ръцете. Да. Моля, гнава, лежа две секунди, това бе. Рангеле, топка!
Чистете, бе! Браво! Виж ли? Дай! Дай! Ай, ти ще се дава, куко! Ти си Гошо! Удар! Удар! Браво! Браво! Браво на всички! Кала! Чисто, чисто! Леко, леко! Не бе, не бе! Добре! Завършвай! Пак! Пак! Браво, бе! Ей, няма ни! Айди, дързо! Браво, Гоше! Комисаров на гърба. Браво, Комисаров! Браво! Извини се. Съдията, той стига първи, бе. Изпреварва го. Не за сало, бе. Нарушение свир. Айди, мина! Стъпи Коко, атака. Браво, Коко. Браво, Коко. Помагай, Мина. Thank you.
Виж сега то още. Само от него. Хайде, дай! Браво! Браво, велики! Да, Марто! Топката е излезнала! То без това май свърши по времето. Те се измориха децата. Иди по-напред, бе. Сега ти. Браво! Браво!